Какво става, хора? Аз съм Явор и днес ви нося едно ново видео, в което първо искам да се извина за гласа ми, понеже имам малко проблем с гърлото. Но нека да започнем с историята. Тази история се случи миналата година или по-миналата година, когато имахме цигани в класа. Да, бяхме 16 човека, 17 човека клас. И имахме трима циганина. Двама братия и една сестра, като сестрата беше 2 години по-голяма от нас, понеже естествено повтаря. И едно междучасие просто разхождаме се ние в коридора, говориме си. И един от моите приятели решава, че иска да отиде да пие вода от туалетната, която е много гадна. Мене ми стана лошо веднъж. И решава, че иска да отиде да пие вода. И понеже не му се дадат пари, яре до туалетната. И в туалетната се чува това. Само това се чува в туалетната. Влизаме пълна тишина, нали, не говориме нищо и се чува само. Съжалявам, ако има ехо, обаче стаята ми е малко празна в момента. И очудваме се и другия ми приятел трябва да отваря вратите, да види какво става. Нали, да, малко странно звучи, но бяхме в 5 клас или 6 клас. Не ме винете. Не го винете по-скоро. Нали, отваря вратите, няма никой в 4 от 5 кабинки. Освен в 5-та, която беше наполовина отворена. В смисъл, тя е най-далечната до стената. И беше наполовина отворена. И той се зачуи, нали, не я провери, понеже беше отворена. Но накрая да отворя изцяло и просто се видя как едното от циганчетата чукаше сестра си. Да, точно така. Точно така, без абсолютно никакъв базик. Точно това стана. Това го видяхме със собствените си очи. На всичкото следващото мое участие в точно тази кабинка, понеже ние бяхме забравили, вече, да, много бързо забравихме, пак в тази кабинка пред нея, един от моите приятели намери използван презерватив. И след това, другото ми участие, поне това се случва за един цял ден, всичко това, което ще ви разкажа днес, се случва за един ден. Другото ми участие, отиваме на другата туалетна, пак да пие вода, обаче толкова в друга, и там се вижда опаковка, неотворена. И нали, идва последния ни час, мисля, че беше български, четвъртък, май беше. Да, всичко се случва в четвъртък, не знам защо. Идва последния час, който ни е български. И ние си, нали, говориме си преди часа, почва часа, влиза госпожата. И по средата на часа някъде започва да се чува пак така, тропане. Но този път се чуваше в стаята. И нали, ние почваме да се оглеждаме, нали, проверяваме. Няма нищо в стаята този път, нищо не става в стаята. Всичко е тихо и не говори, тишина, спокойствие. Въпрос продължава да се чува така, тропане някакво. И нали, ние понеже сме любопитни, аз и един мой приятел казахме, нали, той каза, че ще отида до туалетната първо, аз казах след това, някъде около 2 минути след него. И отиваме към туалетната. И влизаме в едната, няма нищо, нали, минавам, аз пия вода и отиваме на следващата. Влизаме в нея и какво да видим? 50/60 годишната ни чистачка се чука с портиера, който е също на толкова години, може би, ако не 60 плюс. Просто застанали по средата на кенефа и се чукат. Like, what the fuck? Поне го прави отвънка в храстите. Подразбира, че може някое дете да излезе до туалетната или нещо, стана му е лошо, да отиде до лекарката и да мине покрай туалетната и просто види какво за Бога правите. Просто няма да ги забравя тия спомени. Както и в първото ми видео, това също няма да го забравя, няма как да го забравя.
Но все пак хора, ако сте харесали клипа, натиснете лайк бутона, абонирайте се и ще се видим следващия път. Виждане!